За момента нямаме данни за повишен риск за България, както и нямаме данни за пострадали български граждани. Аз днес имах възможност да, освен официално изявената позиция, да разговарям с моя турски колега Мевлют Чавушоглу, на когото лично изразих съболезнованията си за случилото се, за жертвите. И естествено го уверих, че България във всяка една ситуация е готова да сътрудничи. Това става въпрос за борба срещу тероризма. В България вие знаете, че сме предприели много, много сериозни действия и мерки, както по отношение на справянето с миграционния натиск, така и по отношение на борбата с тероризма. Вие знаете добре, че при създалата ситуация никой не е защитен. И мерките трябва да бъдат още по-сериозни.